Здравейте! Кое е първото нещо, което ще кажете на едно дете, което виждате да влиза в морето с харпун в ръка? Първото сигурно ще е: внимавай да не се удавиш. Или пък: какви ги вършиш тук на моето място? Я изчезвай от тук. Но всъщност, какъв съвет бихте му дали, ако искате да му помогнете да хване първата си риба с харпун? Сигурно вече 90% от вас им е хрумнало най-правилният съвет, и то е: не се опитвай да гониш рибите, а легни на дъното, скрий се и ги изчакай те да дойдат при теб. Това е най-добрият съвет, който може да дадете на начинаещ харпунджия. Естествено, този съвет си има име и това име е аспетто. Лично за мен най-любимия начин на ловуване, най-вече заради местата, които избирам за гмуркане и заради рибите, които преследвам. Аспетто е най-добрият начин за риболов на хищни, пелагични и изобщо трофейни риби. И все пак да не избързвам, да почваме поред. Аспетто е техника, която е подходяща и за дълбок риболов, и за плитък риболов, но в това видео аз ще се спра основно на по-дълбочинния риболов с аспетто. Кои са най-подходящите места, където да практикуваме аспетто? Това са стръмни шкарпове, които свършват на пясъчно или някакво равно дъно. Най-често такъв шкарп има или на някакви носове, които са вдадени навътре в морето, или на откъснати рифове, откъснати от брега рифове, или така наречените секи, които се издигат обикновено от иначе равното и пясъчно дъно, се издига някакъв риф каменен. Тези места са известни с това, че задържат риба на тях, риби, които живеят постоянно, а и приходящи видове. Постоянните им обитатели са врани, спарита, лабриди и други дребни местни риби. Приходящите могат да бъдат всякакви. Най-вече надеждата ни е да срещнем на такива места хищници, лефери, лавраци, преминаващи туруци или паламуди. Не е изключено и да срещнем някои от по-редките видове риба в Черно море, като ципури примерно, или минокоп, и изобщо най-хубавите възможни риби. Такива рифове обикновено имат висока част, която понякога може да се подава над повърхността на водата, понякога е скрита от повърхността. Самия риф има нещо като шкарп, който се спуска надолу към дъното. Това са големи, като все едно начупени камъни. И последните камъни свършват в пясъчното дъно. Второто най-важно нещо, което трябва да отбележим за риболова с аспетто, е как да си изберем мястото, където да залегнем и да се скрием. Това е, може би, едно от най-важните неща за успешното аспетто. Да разиграем една хипотетична ситуация. Допускаме, че сме на някакъв хубав риф, навътре в морето, който е пълен с живот. Видели сме врани, спарита. В конкретния ден сме имали късмета да има и пасаж лавраци, примерно. Хищниците, лавраците, които са нашата цел, обикновено се задържат на границата между пясъка и камъните, защото там могат да разчитат на скоростта си да ловят по-лесно плячката си. Ако подходим към рифа, директно към върха му, хищниците може изобщо да не усетят, че сме там, зависи от големината на рифа, но може изобщо да не усетят, че сме там. И ако са далеч,
почти няма да усетят присъствието ни, няма да може да предизвикаме любопитството им и няма да дойдат към нашата позиция. Ако подходим пък директно към края на рифа, целейки се в последните камъни преди пясъка, има голям шанс да паднем директно върху рибите и да ги подплашим. Да стреляме отгоре, докато падаме надолу, е прекалено рисковано и много често не оцелваме с такива изстрели. И просто пак ще подплашим пасажа. Ако допуснем, че рибите са били по-надалеч от рифа, а са по-навътре към пясъчното дъно, пак не е подходящо да легнем на края на рифа, защото там много трудно можем да се скрием, камъните са заровени в пясъка, като легнем ще вдигнем облачета пясък от дъното, които ще ни пречат на видимостта и няма да имаме пак най-добрия шанс да хванем рибата. Какво остава? Остава средната част на рифа. Там е нашето място, което трябва да изберем и да залегнем. Там имаме най-добри шансове. Избирайки такова място, възможностите ни реално са неограничени. Бихме могли да погледнем към плитката част нагоре, да погледнем към по-дълбоката част, да се скрием добре между големите камъни, които образуват този шкарп и така. Докато се спускаме още надолу, можем да хвърлим един поглед върху върха на рифа, да видим дали рибите случайно не са там. Те никога не са, но все пак. След като се уверим, че ги няма там, продължаваме надолу и се оглеждаме за подходящо място за скривалище. В идеалния случай това ще е някаква цепка или някаква тераса, която е затворена от предната си страна с някакви по-големи камъни, между които може да легнем. Идеята е все пак да имаме добър зрителен обхват за цялостната ситуация покрай нас. Ако изпълним перфектно всичко до момента, от китовото салто, до плуването вертикално надолу, лягането в тази въпросна цепка, която сме си избрали, ефекта, който ще постигнем над рибите е следния. Те ще са ни чули докато се обръщаме и слизаме надолу с плуването си, те ще са усетили вибрациите ни и ще проследят цялото ни движение със страничната си линия, ще проследят цялото ни движение до дъното. Там обаче, скривайки се, те вече изгубват нашите вибрации. Това ще активира техния инстинкт да тръгнат агресивно към нас, за да проверят какво се случи и къде изчезна това голямо нещо, което потъваше бавно надолу и в един момент изчезна. И това всъщност е нашия шанс. Ако сме успели пък поради някакво стечение на обстоятелствата, било то вълнение или някакви камъни е имало, които блокират шума ни, ако сме успели да стигнем до дъното и да легнем без рибите да ни усетят, случва се и това, можем да си позволим да ги повикаме с издаването на някакви шумове. Примерно да потракаме с дръжката на харпуна, да скръцнем с ръкавица или да издадем гърлени звуци, нещо като лично за мен това е най-добрият подход, сякаш най-добре действа, но пък други хора харесват другите начини за привличане на внимание на рибите. Ако всичко това сме го извършили както трябва, имаме голям шанс да излезем с риба на повърхността. Така или иначе, знаете, че всяко нещо в подводния риболов може да бъде усъвършенствано до безкрайност с годините и с опита. Пропускам вероятно много важни неща, но се надявам поне основните да съм покрил.
И се надявам това видео да ви послужи като стартова точка, от която всеки да може да надгражда собствените си умения и познания, за да има успешен риболов. И накрая, преди да приключим, искам да ви дам 3 кратки съвета, които считам за особено важни при риболов с аспетто, особено в дълбочина. Първият и най-важен съвет е да бъдете в добра физическа форма. Дълбоките гмуркания с престой дълъг под водата са много натоварващи за организма и е изключително важно да се оставяте достатъчно време за почивка на повърхността между гмурканията. Златното правило е времето за почивка и раздишване да бъде 2 пъти по-дълго от времето на предходното гмуркане. Втория съвет е: не се разсейвайте от рибите, които не са вашата конкретна цел. Ако сте тръгнали за хищници, игнорирайте платерините и враните, които се въртят покрай вас. Те няма да избягат от мястото. Фокусирайте се върху целта си за риболова. Чак когато се убедите, че ги няма хищниците, тогава се прехвърлете на другите видове риба. И третия много важен съвет, който винаги ми се е искало някой на мен да ми го дава постоянно, е: не прибързвайте с изстрела. Хищните риби много рядко са сами по една риба. В повечето случаи са или в пасаж, или в някаква по-малка група от 5-10 риби. Ако прибързате да стреляте по първата риба, е много вероятно, ако не оцелите, да подплащате целия пасаж. И също така имайте предвид, че трофейните риби обикновено са по-предпазливи. Тоест най-голямата риба в пасажа няма да дойде първа. Почти никога те не водят пасажа. Естествено, като стрелнете по първата риба, изпускате по-голямата. И от опит пак казвам, няма нищо по-лошо от това човек да лежи на дъното с изстрелян харпун и покрай маската му да се въртят грамадни лавраци или лефери или торуци и така нататък. Това е за днешното видео. Като гледам времето в последните дни, май беше по-добре да отида за риба, вместо да философствам толкова за едно просто лежане на дъното, нали? Ай, чао от мен!